костенорка на пътя. Тази костенорка може да мине някой да я смачка, по-добре да я приместим. Его костенорчето. Търси си другарче. То се оплаши животинчето. Село Груево. Без малко да мине през костенорката. Добре, че я видяхме на пътя. Водопада на Летомник толкова посещаван, че пътека са направили, че включително и оградата са надигнали и са я вързали, да могат да влизат на човека в мястото. И са го изтъркали. Е, през тази дупка са влиза и водопада е тук една 7-8 метра от скалата. Е, така става. Надигаш крака. Тук е тел и тук е тел. Е, преминаваш тук. Това е. Красиво място. Чукари, Каманаци, Покърджали. Село Свобода и село Литовник. Намира се в землището на село Литовник. Иначе е село Свобода. По дерето нагоре, най-напред е джамията, след това е селото. Това са селско-стопански сгради. И едно чешме. Жално тече жабясала водата, едва-едва. Еми кой, на когото е имота. Построил се човека селско-стопански постройки. Дървесни гъби. Растат по дърветата. Тази може да е ядлива. Една по-голяма. По края реката, в долната част, западна на село Свобода. И вероятно на това място е имало зид. Той личи как е останал. Широк. Некъде към метъри, метъри 20. Преграждало е нещо. Имало е нещо на това място. Шарапаната са пълни. Е, тече. Че и градушка ни очука малко. От дупката там излиза водата. И направена под наклон. Прецизно изделано квадра, дебела към 20-25 см, а пък отгоре е кръгло. И дупка. Кладенец, Врис. Бунар. Да, Бунар. Село Врело. Бунар.